служението, Господ изцерява. Амин. Вярваме ли? Уповаваме ли на Него? Гледаме ли на Него? Молим ли се? Той ще ни посети. Казва, искайте и какво? И ще ви се даде. Трябва да искаш с вяра. Амин. Така че ако идваш на църква вяра, трябва да постъпваш с вяра, да вървиш с вяра, да ходиш с вяра. Ние ходим с вяра, а не с виждане. Точно така. Днеска имаме гости между нас. Те са чак от Иран. И аз бих искал да се изправят. Поздравете ги, помахайте им. Бог да ви благослови. Ние ще чуем брат Али, той е пастир. Той служи в Швейцария, но също така е служил и в България, и служи в България, както и в други държави. Но накрая ще... втората част, така да кажем, от богослужението ще бъдат те, така че са добре дошли между нас и ще могат да ни послужат по-късно, но аз ще обясня малко повече. Също така той се моли за хората, както за болни, така и за кръщение в Святия Дух. Така че който не е кръстен в Святия Дух, още от сега да настройва сърцето си. Амин. Казва, искайте и ще получите. И казва, вие, които сте зли, знаете да давате добри блага на чадата си, колко повече небесния ви Отец ще ви даде Святия Дух. Амин. Христос е той, който кръщава, нали? Така че да искаме от Христос да кръщава със Святия Дух. Защото ще бъдем кръстени със Святия Дух и с огън. Амин. Също така имаме братя от Хаити, Конго, Бенин, Кот д'Ивоар и Ангола. Аз виждам там само няколко братя, Бог да й благослови. Братко, къде са другите? Сигурно още спът, като закъснят да им кажеш да дойдат на време. Следващия път. Има ли от други държави някой? Има ли още някой друг? От други държави? Добре, скромни са хората. Ние имаме английски превод, знаем, че има гости обикновено и на английски. За вас превеждат също. Няма английски превод. Има ли английско говорящи в момента? Може ли да дигнете ръка? Английско говорящи? Така как да разберат. Do you speak English? Аз ги питам на български, ама кой да им каже? If you speak English, wave with your hand. Do you speak English? Okay. Everyone speak Bulgarian. Добре, ти говориш английски, добре. Това е хубаво. Виждам братя, които са от тези изредените страни горе по балкона. Извинявам се, значи не сядат само там, но сядат и с всички места. Това е хубаво. Можем да си общуваме и след богослужение запознайте се, общувайте си и бъдете наистина тяло Христово. Защото ние сме един хляб, нали? Едно тяло. И ние трябва да бъдем като едно тяло, да общуваме, да се запознаваме, да бъдем по-близки един на друг. Не е един ден като отидем на небето и те първа да се запознаваме. Цяла вечно ще бъдем заедно, така че по-добре от тук се запознавайте. Добре, последните, не знам колко служби говорим за откровение на Йоанна. Вървим бавно, но систематично. Така че днеска отново ще говорим за откровение на Йоанна и ние стигнахме до 4 глава, 1 стих. Миналия път говорихме само за 1 стих, но сега ще разгледаме и ще прочетем цялата 4 глава. И аз бих помолил, ако може и текста да го пуснем на проекторите, защото ще четем от Божието Слово. Можем ли да се изправим? Бих помолил Църквата Христова да се изправим за Божието Слово. Ще четем 4 глава Откровение на Йоанна. След това видях и ето врата отворени на небето. И предишния глас, който бях чул да говори с мен като тръба, казваше: въздигни се тук и ще ти покажа това, което трябва да стане след това. И внезапно бях обзет от духа и ето бях поставен пред престол на небето и на престола седеше един. И седналия приличаше на камък яспис и сардис. Около престола имаше дъга, която изглеждаше като смарагд. И около престола имаше 24 престола и видях, че на престолите седяха 24 старейшини, облечени в бели дрехи и на главите им златни венци. И от престола излизаха светкавици и гласове и гърмежи. И пред престола горяха 7 огнени светила,
които са 7-те Божии духове. И пред престола имаше нещо като стъклено море, подобно на кристал. А насред престола и около него 4 живи същества, покрити с очи и отпред и отзад. Първото живо същество приличаше на лъв, второто приличаше на теле, третото имаше като човешко лице и четвъртото живо същество приличаше на летящ орел. И 4-те живи същества, които имаха по 6 крила, бяха покрити с очи наоколо и под крилете си. И те не престават денем и нощем да казват: свят, свят, свят е Господ Бог всемогъщ, който беше, който е и който ще бъде. И когато живите същества принасят слава, почит и благодарение на този, който седи на престола и живее до вечни векове, 24-мата старейшини падат пред седящия на престола и се кланят на онзи, който живее до вечни векове, и полагат венците си пред престола, като казват: достоен си, Господи наш и Боже наш, да приемеш слава, почит и сила, защото Ти си създал всичко и поради Твоята воля всичко е съществувало и е било създадено. Амин! И ние тази песен, която пяхме, беше точно от Откровение на Йоанна. Свят, свят, свят. И ще я пеем отново и отново. И знаете ли какво? Гори ще я пеем пак. Така че този, който не я знае, да я научи още от тук. За да не трябва да я учи горе на небето. Амин. Може да седнем по местата си. Господ е достоен за хвала. Амин. Значи някой, ако не обича да хвали Бога, да тренира от тука. Защото вечността това ще правим. Ще хвалим Господа. Не само тези същества, но и цялото небе ще хвали Бога. Казва, след тези събития, това бяха гръцките думи, кои? Метатота. Тоест, след събитията, които бяха изредени до сега, т.е. видението, което видя Исус Христос, това, което си видял, това, което е, т.е. църквите, 7-те църкви, и това, което има да бъде, казва: ела възлез. И тук Бог му показва 4 глава, вече той е отведен на небето. Как става това? Казва: видях и ето врата, в моя превод, не знам как е във вашия, врати отворени. Така. Тъй като аз знам, доста съм чел стария превод, та има врата отворени или врата отворена, т.е. една врата. И тук бях учуден, че е написана в множествено число. И отидох в гръцкия и видях, че една врата отворена. Така че моля да си поправите, ако е при вас отворени врати, защото вратата е една. Много хора казват: о, има много врати, има много пътища. Даже в Исляма пише, че в една планина може да има много пътеки, но всички те водят до най-отгоре, до върха на планината. Но Исус Христос казва нещо много интересно. Аз съм пътят и истината и живота. Никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. Няма много пътища, няма много врати. Има един път, има една врата. Амин. И тази врата е Исус Христос. Амин. В тази политически коректна Европа и този политически коректен свят, хората казват: ама не може да бъдеш толкова краен. Ама вашата религия не може да бъде единствената и единствено вярната. Хора, аз нищо не казвам. Аз повтарям това, което Господаря на цялата вселена, Създателя на всичко живо и неживо, е казал. Това е Исус Христос. Той казва: аз съм пътят. И той казва: аз съм вратата. Вижте какво казва той Ще стигнем и до там. Първо искам да кажа няколко неща, които ще разгледаме. Ще помоля слайда, който е от моя PowerPoint, да се пусне. Ще говорим за отворена врата. Каква е тази врата? За каква врата става въпрос? Може ли в небето да има врата? Отиваш на небето и както е на средата на небето някаква врата. Ама каква врата на небето? Даже има една песен. Knock, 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 the heaven door, ли? Какво е? Хубаво, ама тия хора не знам дали на тая врата чукат или на някаква въображаема. Защото вратата е Исус Христос. И ако те чукат на тая врата, тя ще се отвори. Най-интересното е, че Бог чука на тяхната врата. На вратата на тяхното сърце. Исус Христос казва в Откровение 3:20: ето стоя на вратата и хлопам. Бог също напира.
Той казва, ела възлез, ама и той иска да влезе. Така че срещата да стане между нас. Бог обича да се среща с нас. Амин. И тук можем да разгледаме, може ли предния слайд? Много неща, много неща, за които ще говорим. Отворена врата. Престол поставен на небето. Може ли да бъде поставен престол в небето? Да, може и ние ще видим. Някои хора искат да знаят къде отиват. Мили брати и сестри, ние отиваме на небето. И ако не знаеш небесният адрес, ние днес ще говорим за този адрес и за това място. Така че трябва да сме запознати като църква. И ако има хора, които идват за първи път, трябва да знаете къде отиват. Къде трябва да отидете. И можете да отидете единствено чрез тази врата, за която ще говорим. Седящия на престола. Кой е седящия на престола? Дъга наглед като смарагд. 24 престола и 24 старци. Кои са тези старци? Какви са тези престоли? Също така, 7 огнени светила. Нашите светилници защо не са запалени? Герия няма и няма кой да запали нашите светилници. Така, добре, че на небето горят всички светилници. Така, 7 огнени светила, 7 Божии духове. Божия дух никога не угасва. Обаче човек може да угаси Божия дух. Апостола казва, духа не угасвайте. Значи човек може да угасва духа, ама в себе си. Иначе Святия Дух в световен мащаб няма как да се угаси. Той гори. Така и ти не изгаси Святия Дух. Амин. Така, стъклено море, 4 живи същества, пълни с очи отвътре и отвън, имащи 6 крила, и едното с лице като лъв, другото като теле, другото човешко лице и другото като летящ орел. Хората се плашат от такива неща. И знаете ли, някои пастири не искат да проповядат за това. Пастири, свещеници, в богослужения, служители. Казват, много е страшно това нещо. Хората се плашат. Други казват, много е неразбрано. Хората не го разбират. Няма да го говорим. Трети казват, много е негативно. Това е съд, това са неща, които Бог излива своя гняв. Много негативно послание. Трябва по-позитивно послание към църквата. Ние обичаме позитивните послания, добрите вести. Нали, ние благовестието вярваме. Ма това са благи вести, мили брати и сестри. Лоша вест е за тези, които не вярват и се опълчват срещу Господа. А добри вести са за всички, които вярват на Него и очакват Неговото пришествие. Амин! Така че тази книга е пълна с благи вести. За нас те са благи вести. За някои може да са тъжни вести или вести, които да носят скръб. Но за нас Откровение на Йоанна е блага вест. И това, което можем да видим е отворена врата. На какво е символ вратата? И за каква врата говори Йоан в Откровението на Йоанна? Будизъм, кришнарство, конфуцианство, ислям, християнство. Колко врати има към небето? Сега като разглеждаме небето, Исус Христос казва една врата. Йоан казва една врата. Имаме ли нужда от повече свидетели? Тази врата коя е обаче? Някои хора казват, нашата религия е тази врата. Ако има такава една врата, то задължително ще е нашата врата. В Лука 13 глава 24 стих казва, подвизавайте се да влезете през тясната врата. Значи не стига, че е само една, ами е и тясна. Знаете ли пожарникарите какво искат? Вратите да са големи. Значи нашия салон е голям, затова трябва да има голяма врата, даже е двойна. Ако не дай си Боже, Бог не пази спокойно. Ако не дай си Боже, стане нещо, да могат хората да излезат. И затова вратите са двойни, та дори и тройни, да могат хората да излизат. Даже има и втора и така нататък. Обаче Исус Христос казва, тясна е вратата. Тясна. И малцина ще влезат през нея. Казва също, защото ви казвам, мнозина ще се стараят да влязат и не ще могат. Ние сме говорили за една врата, която е в Йерусалим. Там има много врати. Йерусалимските стени са високи и големи. Особено в древността и вратите са били определен брой. Но имало една врата, която е била иглени уши. Ние сме говорили за нея. Тя е много ниска и много тясна. И не можеш да влезеш прав в нея с твоята гордост, с осанката ти. Нали, хората обичат така да се надуват, да се величаят.
Напротив, за да влезеш през нея, трябва да пълзиш. И ако имаш дисаги, раница или нещо друго, трябва да ги свалиш и така да влезеш. И камилата не може да влезе през тази порта. Тя се е наричала иглени уши. Тя е била толкова тясна, че е била като дупката на игла. И камилата, за да влезе долу, трябва да й се разтовари самара, трябва да се разтовари камилата, нали, самара е това, което се носи като дисаги и така нататък, трябва да коленичи долу и пълзишком и камилата да влезе. Исус Христос говори за тази врата. Тясна врата. Много често, ние разглеждахме Откровение на Йоанна, за всяка една църква колко символика имаше и колко много говореше от историческите събития и факти, които заобикаляха вярващите. Исус Христос също, когато говори като в иглени уши, те са знаели тази порта и че говори точно за това. Иска смирение и разтоварване на товарите, когато отиваш към Исус. Не можеш да отидеш с всичко. Някои хора си мислят, че ще вземат всичко със себе си. И трупат. Божият Слово казва, гол си дошъл на този свят. Някой да е дошъл облечен или с златните си пръстени, с Ролекса и с Мерцедеса, или Бентлито, или Поршето, или Ферарито. Майка му така ли го е родила? Една добра новина за тези хора, които си мислят, че ще отидат в бъдещето с тези неща. Как си дошъл гол, така ще си отидеш гол. И ще бъдеш възкресен. Едни за вечен живот, други за вечно осъждение. Затова Божието царство се влиза смирено. Амин. С смирение. И всичко се разтоварва. Това, което се казва тук, подвизавайте се да влезете през тясната врата, защото ви казвам, мнозина ще се стараят да влязат и не ще могат. След като стане домакинът и затвори вратата, говорим за врата. Каква е врата? Кой е домакина? Христос е домакина. Той, който е приготвил трапезата. Този, който е изкупил нас, човеците. Който е наредил трапезата. Той на всичкото отгоре е и младоженника. Той е всичко. Той и вратата, и младоженика, и агнето, и домакина. Исус Христос е всичко във всички. Амин. Той е приготвил тази врата и казва домакинът, когато затвори вратата. Ще има затваряне на вратата. И вие, защото той говори на евреите, които са го слушали, провокира ги тук, и вие, които останете, като останете вън, почнете да хлопате на вратата и да казвате, Господи, отвори. А той в отговор ще ви каже, не ви зная откъде сте. Тогава ще почнете да казвате, ядохме и пихме пред тебе и в нашите улици си получавал. А той ще рече, казвам ви, не зная откъде сте, махнете се от мен всички вие, които вършите неправда. В друг превод е беззаконие. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Тези хора са цитирани, са показани също и в друго Евангелие. Исус Христос казва, мнозина ще ми кажат, Господи, Господи, не в Твоето ли име пророкувахме, не в Твоето ли име не показахме големи чудеса, големи знамения. Исус Христос ще им отговори, махнете се от мене, вие, които вършите беззаконие. И той казва, аз никога не съм ви познавал. Така че тези хора, тази категория хора, те са неновородени. Някои хора казват, това са християни. Не мисля, че са християни. Исус Христос казва, аз никога не съм ви познавал. Това означава, че той никога не е познал тези хора. Нали така? Нали така? Да, добре. Събуди се, църква. Някой не си е пил кафето днес. И аз не съм пил кафе, просто не обичам. Обаче като съм с приятели или с някой пия кафе, какво да се прави? Нали така да покажа и аз, че така, съпричастност. Матей 24:33 казва също. Също така и вие, когато видите всичко това, да знаете, че той е близо при вратата. Исус Христос минава през тази врата. И аз вярвам, че той е минавал и пак ще мине. Това е врата, през която той минава, за да дойде. И църквата трябва да мине през тази врата, за да влезе.
Има врата, мили брати и сестри. И това е небесната врата. Няма значение кой пее за нея и как пее. Няма значение дали са рокаджи или някакви други. Небесната врата е основната врата, през която ако не влезе някой, няма да бъде спасен. Така че така живей, че да влезеш през тази врата. И вратаря да те пусне. Не е Свети Петър. Не е Свети Петър. Някои хора рисуват или казват Свети Петър с ключовете. Обаче не, вратата е Исус. Вратаря е Исус. Всичко, което трябва да мине е през Исус. Амин. Така че да угодим на Исус Христос. Амин. Добре, четем нататък. Матей 25 глава, 10 стих, малко на по-натам. Когато те отидоха да купят, кои когато отидоха да купят? Тук говори за 10 девици. 5 разумни, 5 неразумни. Младоженецът пристигна и готовите влязаха с него на сватбата и вратата се затвори. Ето за тази врата говорим. Има врата, която се затваря. Това не е земна врата. Това е небесна врата. И тя понякога се затваря. Тя не е постоянно отворена. Затова и апостола казва, Йоан, видях врата отворена. Много е важно не просто да има врата. Защото и да има врата, ама ако е затворена, какво те ползва? Вратата трябва да е отворена за тебе и за мен. Амин. В Йоанна 10 глава 1 стих казва. Ето тук разяснява, да няма някакво съмнение в някой от нас. 1 стих. 10 глава 1 стих Йоанна. Истина ви казвам, който не влиза през вратата на кошарата на овцете. Кои са овцете? Да, това сме всички ние, които вярваме в Месията, в Исус Христос. В кошарата на овцете, но прескача от другаде, той е крадец и разбойник. А който влиза през вратата, овчаря на овцете, нему вратарят отваря и овцете слушат гласа му и вика своите овце по име и ги извежда. И в 7 стих, тогава Исус пак рече, истина ви казвам, аз съм вратата на овцете. Много интересно. Значи той е вратарят, той е вратата, но той е и пастира, който вкарва овцете през вратата и изкарва. Защото знаем, че ние не само ще се качим на небето, ами ще слезем заедно с него. Така че и ще влизаме, и ще излизаме, и паша ще намираме. Господ е с нас. Амин. Така че тази врата е както за влизане, така и за излизане. И се казва по-нататък в 7 стих, Исус пак рече, истина ви казвам, аз съм вратата на овцете. 9 стих, аз съм вратата, през мене ако влезе някой, ще бъде спасен. И ще влиза, и ще излиза, и паша ще намира. Амин! Каква благословена врата! Каква благословена врата! Господ Исус Христос. Пак искам да кажа, за мултикултурализма, мултирелигиозните и разни други неща, които се пропагандират и се афишират. Исус Христос казва, аз съм вратата. Искам да кажа за тези, които гледат и ще гледат този запис. Ако не миниш през тази врата, казва Исус, няма спасение за теб. Затова мини през Исус. Единствено чрез Него можеш да намериш спасение. Амин. Това, което можем да видим по-нататък е небесен престол. Какъв пък ще е този престол? Може ли в небето да се сложи престол? Да, може да се сложи престол. И това е записано в Откровение 4 глава, 2, 3 и 5 стих. Също така, ние можем да го видим в цялата книга, за трона, на който Бог седи. И това е в Откровение 1 глава, 4 стих, 3 глава, 21 стих, 4 глава, 10 стих, 5 глава, 1 и 7 стих, 11 до 13 стих, 6 глава, 16 стих, 7 глава, 9 до 17, 8, 3, 12, 14, 16, 19, 21 и 22 глава. За този трон пише много в Откровение. Така че ако искате да прочетете, четете цялото Откровение. Няма да чета от тук нататък, има много препратки, няма да имаме време, за да има време да чуем и брата след това. Тронът какъв цвят има? Много хора са си правили златни тронове. Някои хора са си правили тронове от злато. И ако видим най-богатите царе, най-богатите императори са си правили не само от злато, но също така са слагали и скъпоценни камъни. И троновите им са били много красиви.
но на Бог трона е бял. Знаете ли, светлината, тя е бяла, тя блести. Дори и трона му е в светлина. И аз вярвам, че това даже не е цвят, това е светлина. Не, че е просто бяло, варосано или от бяла материя. То просто е трон от светлина. При Бог всичко е от светлина. В него няма никаква тъмнина. И където е Той, всичко е в светлина. Амин. Даже и ангелите му са светли ангели. И дявола се преправя на светъл ангел. Ама той само може да се преправя. Той не може да бъде. Затова и светлината му ще бъде в огненото езеро, което гори и не изгаря. Ще бъде вечно. И той ще бъде наказан там до век. Така, тронът е бял, в Откровение 20 глава 11 стих се казва: след това видях един голям бял престол и онзи, който седеше на него и от чието лице побягнаха земята и небето, че не се намери място за тях. Можете ли си представите, когато Бог издигне лицето си, небето и земята ще избягат и няма да се намери място за тях. Толкова е страшен Бог. И този страшен Бог казва: аз те обичам. Аз те обичам. Аз искам да бъда твой баща. Аз искам да те прегърна. Искам да обърша твоята сълза. В своите длани съм те врязал. Ако някой докача тебе, докача зеницата на окото ми. Този велик и страшен Бог, от чието лице ще избяга небето и земята, той е твой татко. Той е твой баща. Не е ли така? Има 20% въодушевени. Другите идея си нямат за какво става. Знаете ли, накрая ще ви водим в молитва да приемете Исус и да знаете, че Бог е ваш баща. Защото казва на онези, които го приеха, даде правото да се нарекат, а и такива и сме. Божии чеда. И помежду си ние сме братя и сестри. Амин. Едно семейство с един баща. Това е действителен трон. Значи има едно тълкование на Откровение. Има доста разновидности тълкования, хора объркани и така нататък. Даже Ориген, който от древните писатели, той също казва, че има много символика и това е символика. Но Йоан вижда реални неща. Реални неща, които са на небето. Може да ни изглеждат странно, но те не са странни. Той ние помежду си изглеждаме странно понякога. Така че не зависи от твоята преценка, кое е странно и кое не е странно. Някой хора казва: той е много странен. Странен от твоята гледна точка, от негова гледна точка ти си странен. Нали? Не е ли така? Така че няма значение как ти изглежда на тебе. Това са факти, които са на небето. И се казва в Данаил 7 глава 9 до 14 стих. Няма да го четем, може да си го четете вкъщи да гледате записа. Исаия 6 глава също се говори за този трон. Той също видя този трон и Бог му говорише от трона и стана това, което Бог имаше да каже. В Евреи 8 глава 1 стих, в Евреи 12 глава от 1 до 2 стих: и личността е реална, и тронът е реален. Амин. Така че белия, великия бял престол е реален. И ние ще бъдем пред него. Амин. Седящ на престола е Господ Бог. Как изглежда той, как е описан? Като сардис и яспис. Ние го четахме това и тези, които са отворили Библии, могат да го прочитат. Като сардис и яспис. Можем ли да ги видим тези камъни? Камъните забравихме ли ги, Милена? Естествено, забравихме, имаме яспис. Но може да го видите също така на тези картинки. Това е яспис и сардиса е изключително близък като камък до сардиса. И двата камъка са плоскопоценни и изглеждат много сходно. Ние говорихме за сардис и яспис. Даже ги показахме тук, когато говорихме за коя църква? От Откровение на Йоанна. Сардикийската, Сардис, църквата в Сардис. Говорихме за Сардис. Добре, следващия път няколко сестри да приготвят едни големи кани с кафе да се събуди църквата. Защото още всички спят. Не си спомнят нещата, да се провокира мисленето. Яспис, Сардис, говорихме за Сардикийската църква, че е на името на този камък, който се е добивал там на онези места. Нали така? Изгледът му беше като този камък. Знаете ли колко е наситено червен? Аз съжалявам, че не го взех, защото
На картинката оригиналната се вижда много по-добре, но тук, тъй като е излъчвано и от светлината се губи яркостта, но е ярко червен, кърваво червен, такъв камък, наситен. Може ли следващата картинка? Тук се вижда малко по-добре. Това е полирания камък. Когато не е полиран, той не е толкова красив. Но когато е полиран, той излъчва. Тези, които са на първите редове, може да се обърнете и да видите екрана. Там се вижда много по-добре. Нали? Има разлика. Добре, за другите, които сте там, може само да си представите. Така. Но един ден ще го видим. Такъв какъвто е. Амин. Бог казва, че ще го видим един ден такъв, какъвто той е. И ние ще го видим, защото той ще направи възможно това. Не заради нашата праведност, не заради нас, а заради него. Заради това, което той направи на кръст. Амин. И казва, дъга наглед като смарагд. Може ли следващите? Дъга като смарагд. Какво представлява смарагда? Да, и тук са измити цветовете, за тези, които са тук, могат да погледнат на екрана. Смарагда е зелен камък, който, ако видите от лявата страна, той не е много привлекателен, не е много красив. Даже когато го намират, много често го подминават. Но когато се измие, когато се изчисти и започне да се шлифова, той придобива тази красота. Знаете ли, че понякога диаманти са подритвани? Диаманта понякога не може да бъде разпознат. Той изглежда като обикновен камък. И кой знае колко диаманти са подритвани по целия свят. Но когато този познавача, който знае, го види и започне да го обработва, да го шлифова и започне да му придава форми и има специално секане на диаманти с специални лета и започне да се шлифова, това е един много дълъг и голям процес и много скъп. Но накрая брилянта, който излиза от него, е невероятен и много скъп. Така сме и ние понякога. Ние сме груби, недодялани, нямаме изглед, даже някой може да ни е подритвал и така нататък. Обаче, когато Господ те вземе в Неговата ръка и Той вижда в тебе тая ценност, която Той е вложил в тебе, тази стойност и започне да те обработва, макар понякога да боли и да кажеш, о Боже, може ли по-малко? Нали, спри малко от това, спри малко от това. Господ шлифова, Господ обработва. Накрая ти си като един брилянт. Красив и безценен за Неговото царство. Амин. Така че трай. Благодари на Бога, остави го да те обработва и един ден ти ще блестиш. Амин. И знаете ли, понякога Бог използва, знаете ли какви камъни? Шлифовъчният камък, той също е от диамант. Не знам дали сте запознати. Само диаманта може да шлифова диамант. Защото диаманта е много твърд, много корав. Не мислех да говоря за това, но ще ви кажа. За да се обработи един диамант, трябва да се шлифова само с диамант. Защото е изключително твърд. Това не ни ли говори малко нещо? Да, ние се обработваме понякога. О, Боже, моя съпруг, може ли да го направиш малко по-така? Ма той те обработва, мила сестро. Или брата да каже, моята жена, Бог те обработва чрез нея, мили братко. Така че благодари на Бога. И най-интересното е, че както се казва и в Божието Слово, желязо остри желязо. Нали така? Аз си спомням моя дядо от Пловдив, защото имам двама дядовци, имах двама дядовци, един от Стара Загора, другия от Пловдив. И той острише нож в нож. Я викам, що да... Той има едни такива точила с едни кръгчета такива. Може там да точи ножа. Обаче той е от старото поколение и острише ножа в нож. Обаче имах дядо ми, който е от Стара Загора. Той беше обущар. От истинските обущари, не сега от сегашните, дето са така. Цяла Стара Загора го познаваш. Защото от младостта си е правил и поправил обувки и цяла Стара Загора го знаеше като Бай Артин. Беше по-познат от кметовете на Стара Загора. И когато Бай Артин си точеше ножа, той беше по-остър от бръснач. Можеш спокойно да се обръснеш. Този нож беше много опасен и той не беше забранил на нас, неговите внуци, да пипаме тези ножове, защото бяха остри. И той имаше едно желязо дълго, в което острише ножа. Желязо, остри желязо. Диаманта оформя диамант.
И затова понякога ние се оформяме. И когато някой нещо ти каже или направи, благодари на Бога, той просто те оформя. Амин. Продължай напред, ставаш все по-хубав. И по-блестящ. Амин. Така. Преглъщаш, отдаваш слава на Бога и вървиш напред. Така. Дъга като смарагд. Значи дъгата има цвят. Много хора казват, многообразната дъга. Даже някакви, които си приписват Божията дъга и се надяват тая дъга да ги пази, защото тези хора живеят неморален живот и са си направили банери и знамена с дъгата на Бога. Тази дъга не е тяхна. Тази дъга е на Бог Исус Христос. Амин. В Него имаме примирение чрез Бог Отец. С Бог Отец. И тази дъга е символ, я дадена на Ной. Праведния Ной. Праведния Ной. Не неправедни човеци. Защото неправедните и тези, които мърсуваха, бяха издавени и избити от потопа. И няма значение какви банери се опъват. Дали някой ще се застъпи за тебе в идния ден? Дали той, господаря, ще застане до тебе и ще каже оправдан? Няма значение какви и колко големи банери развиваш днес. Ако праведният не застане на твоя страна, ти си обречен. А Бог избра праведния Ной, защото беше праведен и живя праведен живот. И имаше съпруга, и имаше деца, и техните снахи. Праведни в живот, в поведение, в семейство, във всичко. Живейте праведно, хора. Живей праведно, България, за да видим Бога. Това е посланието на Библията. Амин. И се казва, тази дъга не е като тази дъга с много цветове. Тя е с един цвят, като смарагд. Зелен, наситено зелен цвят на смарагд. И това е изгледът на трона и на седящият на трона. Дъга като наглед, като смарагд. Всъщност, този смарагд има няколко имена. Той е наречен смарагдино, на гръцки смарагдино е изумруд или емералд. Има няколко имена този скъпоценен камък. Той е зелен скъпоценен камък. Кои са 24-те престола и 24-те старци? 24. Защо 24? И някои хора казват, ами това 24 най-вероятно е просто ей така някаква цифра. Обаче при Бога просто няма ей така. Колко патриарси имаше в Стария Завет? 12. Колко племена имаше в Стария Завет? 12. Синовете на Яков и всички те са изредени. И знаете ли, те се откриват също в Откровение на Йоанна 21 глава. И отведеме чрез духа на една голяма висока планина и показа ми святия град, кой? Йерусалим, който слизаше от небето от Бога. И имаше божествена слава, като светеше, като свети някой, който много скъпоценен камък, като яспис. Ние говорихме ли за яспис? Сардис, яспис. И този град ще свети с цветовете на ясписа. Прозрачен обаче като кристал. Градът имаше голяма и висока стена с колко порти? 12 порти. Кои са тия порти? И на портите 12 ангела и написани над портите имена, които са имената на 12-те племена. 12 племена. Това са 12-те израилеви племена. На израелтяните. Някой да не се обърка с някой друг. Защото има и други претенции за други 12 племена. Обаче тук става въпрос за племената на израелтяните. За Яков, неговите синове. За Израел. От към изток 3 порти, от към север 3 порти, от към юг 3 порти, от към запад 3 порти. И градската стена имаше 12 основни камъка. А сега да видим какви пък са тези камъни. С 12 имена на тях, имената на 12-те апостоли на агнето. 12 патриарси, 12 апостоли. Колко прави? 24. Какви са тези стареи? Гръцката дума за стареи или за старци е в някои преводи. 24 старци, стареи или старейшини, както е записано в този превод. Това са всъщност гръцката дума презбитерос. Или, както ние го казваме, презвитери.
Това са стареи. Хора, които са, дори в църквата са били наричани по този начин презвитери. И на пастирите са казвали презвитери, и на духовните служители са казвали презвитери, но това не са обикновени презвитери. Това са старци или стареи, които са на небето. 24. 12 от Стария завет, 12 от Новия завет. 24. Тези стареи имат престоли около престола на Бог. Това са реални престоли и те са реални хора. И ако този престол беше буквален, който разглеждахме, то и те са буквални. Също и останалите са така. Че стареите са изкупени хора, е ясно, понеже думата старци или презбитерос не е дадено на нито едно духовно същество. Никога ангел или ангелско същество не е наречено презвитер, но само човеци. Това показва, че са човеци, които са изкупени от земята. В коя глава ги вижда Йоан? В 4 глава. Откъде се взеха 12 патриарха с 12 апостола, ако няма грабване? По някакъв начин тия хора трябва да са горе. А в Първо Солунци се казва, няма да предварим починалите, но първо те ще бъдат взети и после ние, които останем живи. Тоест тези хора вече са на небето. 12 патриарси, 12 апостоли, 24 старци. Така, техните бели одежди се използват само в Откровение, като правдата на светиите. Откровение 3.5, 18 стих, 6 глава, 11, 7 глава, 15 глава, 19 глава и така нататък. Следващото нещо, което виждаме, огнени светила. Какви са тези огнени светила? Много интересно, че на небето винаги има огън. А няма причина да има огън. Този огън обаче не е обикновен огън. Той е свят огън. Не е като нашият огън, той е свят. Въпреки че нашия огън обикновено е преобраз на Божият огън, тук говорим за един свят огън. Кои са 7-те огнени светила или както са наречени 7-те Божии духове? Помним ли, че говорихме за тях? Исус Христос къде ходише? Между 7-те светилника, между 7-те светила. И кои бяха тези светила? Ние говорихме от Исаия 11 глава, от 1 стих. И ще израсне пръчка из Есеевия пън, и отрасъл из корените му ще носи плод, и Духът Господен ще почива на него. И това е Духът Господен. Ако може да видим слайда, Духът Господен е основния стълб, така да се каже, и останалите 6 Духът Господен е първия, ще почива на него. Дух на мъдрост, дух на разум, дух на съвет, на сила, дух на знание и на страх от Господа. Това са 7-те Божии духове, които обикалят земята и които са в момента тук. Божият дух. Този Божий дух, който беше на Исус Христос, той е и върху нас. Амин. Ние имаме нужда от това. Имаме нужда от Божия дух. И когато ти липсва знание, когато ти липсва мъдрост, когато ти липсва разум, съвет, сила и страх от Господа, може да искаш от Бога. Защото Святия Дух ще ти ги даде всички тях. Амин. Амин. И седмото нещо е небесното море от стъкло. Какво е това море? В Откровение 4 глава 6 стих ние четохме за него. Това е една друга част от небесната скиния или мястото на поклонение пред Божия трон. И главна постройка за Бога. Защото за морето можем да четем и малко по-нататък. То е поставено пред трона на Бога и на него в някои случаи се събират изкупените и други създания, небесни създания, за хваление. И това е в Откровение 7 глава от 9 до 17, 15 глава от 2 до 4. Така че това небесно място или море можем да го срещнем и ще го срещнем по-нататъка в Откровение. Осмото нещо беше небесните живи същества. Какви бяха тези живи същества? Значи това е едно от нещата, които хвърлят в ужас и потрес някои хора. Някакви същества, пълни с очи отвънка и отвътре.
Какви са тия очи, какви са тия същества? 6 крила, имат различни лица. Много страшно звучи. Страшно е за нас. Обаче един ден, като отидем горе на небето, ще видим, че са прекрасни същества. Амин. Нали? На нас не се вижда страни, защото имаме само 2 очи. Обаче това същество явно ще има много очи навсякъде по себе си. И ще има 6 крила. И ще е славно и мощно същество. Това, което можем да видим тук е, че тези 4 същества, които призовават вниманието към Божията святост, можем да ги видим в 4 глава, 4 до 8 стих, 5 глава от 8 до 10, 8 глава от 1 до 8 и 15 глава 7 стих. Така че ние ще ги срещаме в Откровения на Йоанна, те са там. Някои теолози казват, че това е преобраз на Исус Христос отново. Нали, лицата, които са. Може ли да видим отново картинката назад? Няма нужда да ходим в стиховете. Аз ще ги чета, ако се налага. Предния. Добре, следващия тогава. Да, значи 4 живи същества. Едно от лицата беше като лице на лъв. И теолозите казват, че това са преобрази на Исус Христос и както различно е представен в различните Евангелия. Царственост или лъвската царственост. Телето също, лице, човешкото лице, както Лука го представя, и орел, както също едно от Евангелията го представя. 4 Евангелия, или според както евангелистите са го представили по 4 различни начина. Дали това е така, аз не мога да твърда със сигурност, защото би било спекула да се спекулира с това, но е възможно да е точно така. Но действително всичко показва божествеността на Господ Исус Христос. И тези същества са всевиждащи. И това е преобраз на това, че Бог вижда всичко. И отвътре в Него съществото има и навънка има. Тоест навсякъде всичко вижда. И така Господ вижда и всичко. Някои хора си мислят, че могат да се скрият някъде. Давид казва, където и да отида, дори и в Шиол да се опитам да се скрия, не мога да избягам от Него, защото Той ме вижда. Така че ти не си скрит, ти си открит и гол пред Божиите очи, така че Бог знае и вижда всичко за теб. И последното нещо, 9, което виждаме в Откровение, небесното хваление. Имахме ли хваление тук? Имахме. То беше като небесно, но е земно. Но има и небесно хваление. Горе хората и съществата хвалят Бога. По един невероятен начин. По един начин неописуем. Съвършен. Ние се опитваме да бъдем съвършени. И знаем, че не винаги сме съвършени, но се опитваме да дадем всичко от себе си. Да бъдем колкото можем. Но един ден горе хвалението ще бъде съвършено. И можем ли да прочетем само тези стихове, с които ще завършим? Откровение на Йоанна. И когато живите същества принасят слава, почит и благодарение, вижте колко неща принасят. Слава, почит и благодарение. И знаете ли, ние в църква също трябва да го правим. Да отдаваме на Бога слава, да отдаваме на Бога почит и да бъдем благодарни. Амин. Миналия път говорихме. Колко нужди излиза тук, обаче хората забравят да благодарят после. А благодарността е даже по-важна, отколкото искането. Те 10 прокажени, които дойдоха при Исус, колко се върнаха от тях? 1. А колко получиха изцеление? Другите 9 какво направиха? Бяха много заети. Сигурно имаха много неща да свършат. Ако бяха умряли в мъка и в проказа, щяха ли да я вършат тая работа? Не се върнаха да благодарят на Исус. Така че, мили брати и сестри, става ли нещо? Благодарете. И брата в началото на богослужението казва, има нещо, което искам да благодаря на Бога. Викам сега. Ама сега ли? Да, разбира се. Да благодарим на Бога. Не само нуждите си да казваме, но и да благодарим. Така че Бог да те благослови, братко, за това, че благодари на Бога пред цяло събрание за детето. Амин. И се казва, и когато живите същества принасят слава, почит и благодарение на този, който седи на престола и живее до вечни векове, 24-мата старейшини падат пред седящия на престола и се кланят на онзи,
който живее до вечни векове. Те се кланят на онзи, който живее до вечни векове. Амин. Да. Кланят се на кого? На този, който живее до вечни векове. Амин. И по-нататък виждаме, полагат венците си, или тази е гръцката дума и за венец, и за корона. Значи на някои места са изобразени като корони, на други места са изобразени като венци. Няма значение какво е, то ще е на главата. И тези старци, въпреки че са стари, с бели коси и хора, които обичат Бога с цялото си сърце и са заслужили короните си или венците, както ще да е, те ги взимат и ги свалят пред царя на царете и Господа на господарите. И там горе няма да има величаене. Затова и тук не трябва да има величаене. Кой е по-голям, кой е по-можещ, кой е по-знаещ. Няма такова нещо. Ние всички един ден ще свалим всичко пред Него. И тези венци ще ги положат както 24 старци, така и ние, когато имаме нещо, ние ще го свалим пред Него. Сваляне всичко пред Бога. И знаете ли какво правят? Те падат пред Бог. Някои хора казват, те, мюсюлманите, нали, коленичат пред Бога така, 5 пъти на ден и така нататък, имат специални там физически упражнения. Знаете ли, това нещо не е измислено от мюсюлманите. Това християните са се покланяли по този начин. Всъщност, исляма е копирал всичко, което е виждано в юдаизма и християнството. Знаете ли откъде идват куполите? Откъде идват куполите? Това не е мюсюлманско изобретение. Една от първите църкви, 3 века преди исляма въобще да се зароди. Това е в Константинопол, днешният Истанбул. В Константинопол е била най-голямата тогавашна църква, построена от Константин и Елена. И тя е в този вид, в който е била тогава. Съхранена в същия вид. И някои хора казват, прилича на джамия. Не, джамиите приличат на църква. Защото това е било 300 години строеж преди исляма въобще да се покаже. И това е така. И поклонението пред Бога не е от 7 век, то е от 1 век, когато Йоан вижда това, и е от преди 1 век. Защото тези същества се покланят на Бога и коленичат пред Бога. Така че това е християнски начин на поклонение. Мен не ме интересува други как се покланят и какво копират от нас. Това е християнски начин на поклонение. Амин. Така че ако трябва да коленичиш пред Бога, ако трябва да припаднеш пред Бога, това е християнско нещо. Християнско поклонение. Амин. И Бог го очаква, защото един ден всички ние ще се покланяме на Бога до земята. Всяко коляно ще се преклони. Какво означава това? Че всеки един ще коленичи и ще отдаде слава на Бога. Амин! И да бъдат готови всички тези, които не искат да се покланят сега на Бог, защото те ще се преклонят. Искат или не искат, всяко коляно ще се преклони. Амин! И се казва тук, 4 живи същества казват, онзи, който живее до вечни векове, и полагат венците си пред престола, като казват, достоен си, Господи наш, Боже наш, да приемеш слава, почит и сила, защото си създал всичко и поради Твоята воля всичко е съществувало и е било създадено. Амин. Можем ли да се изправим, да отдадем на Бога слава, почит и сила? И както тези 24 старци, ние да кажем, достоен си, Боже, да приемеш слава, почит и сила. Слава, почит и сила на Тебе, Боже. Слава, почит и сила на Тебе, Боже. Великият, страшният, могъщият, вседържителят. Благословенно да бъде името Ти, Боже. Молим Те, Господи, да обърнеш цяла България към Тебе.
преди да настане времето, в което всяко едно коляно трябва да се преклони и всеки език трябва да изяви. Още от тук да се преклони, Боже, за да може да бъдат между поклонниците, които да бъдат в небето, а не тези, които ще отидат в ада. Молим Те за България. Благослови България с познаване на Тебе, единният истинен Бог, и Исус Христос, когото Ти си изпратил, за да има България вечен живот. Всеки един в България да познае Тебе. И не само в България, но в цяла Европа. И не само в Европа, но в цяла Азия. И не само в Азия, но и в цяла Америка. И не само в Америка, но във всички континенти, Боже. И по целия свят. Всеки един да се обърне към Тебе. На тази църква, която е отпаднала от Тебе, на европейската, американската или която и да е било, които са Те оставили, които са охладняли, които са се отвърнали от Тебе. Молим Те да ги съживиш, да им дадеш дух на съживление. И на нас, Боже, съживи ни, обнови ни, да горим за Тебе. Нека огънят на Святия Ти Дух да дойде върху нас и да ни направи да горим за Тебе. Не да тлеем, но да горим за Тебе. Запали сърцата ни, Боже, за Тебе и да бъдем огнени и ревностни за Тебе, Боже Всемогъщи. В името на Исус Христос. Амин. Амин.